Да, щеш да не е честно, ако не кажа и това. РФ-то за сега просто да идва по най-бързия начин. Да прехвърля 9-те дела, откраднати от бащиното ми. На аз ще се налага да и чистя лайната още, докато я има, ако ще я има. Защото знаем, че рака може да и двете дърти вещи си да ги приключи, просто да прехвърлят преди да са се опитали да го дадат на царчетата, защото там ще има големи проблеми вече и нещата ще излязат извън контрол за целия свят. Света да ги натисне. Та. После, ако ги има все още, ще им чистя лайната. Та по въпроса за РФ. А оттам нататък всички знаем, че пътя на Рус е... Аз трябва да махна този елек, може би, да се вижда. Пътя на Рус е в не РФ, а РСВ. Съюз всех расиян. Да. Воден, създаден и... пазен от господин президента Тръмп. От господин президента Путин, извиняйте. Щях ви кажа, да, специални благодарности за господин президента Тръмп, за това, че сочи на целия свят, къде е реката, водата, канала. И всички могат да решат дали ще плуват против течението, срещу течението, по течението, да прекусяват отляво, дясно, северния път, канала, който разделя и обединява изтока и запада от север на юг, защото запада е от другата страна Америките. Сещате се, нали, как всичко се обединява там. И кой го прави този път? Господин президента Путин. Кой живее на северния път река Дунав? Йордан Русеница. С кого е Йордан Русеница? С руския народ, който олицетворява. Българите, пазихме ви от Златната орда. Сега ви ни пазете и нас.